Ама и ти сигурно си пускал песни на Слави едно време. Аз не. Така но... ли? Да. да. Е, аз Издаресна много, много харесвах човек. Не, но а, страшно много хора, разбира се, около мен са ги пускали, така че съм бил в среда, в която се слушат, но, истина, но истината е, че не аз. А... От, а... Може проблем е поколенчески, аз съм прекалено голям. Когато чалгата избухна в 94-95 година, аз бях вече 20 годишен човек с толкова утвърдени музикални вкусове, че никаква форма на, на мане, независимо дали има патриотичен или не вкус, не може да. Да ме грабне. Не може в, да те бутне. В най-малка степен аз бях вече човек с пълната дискография на Пърпа, на Зепелин, такива неща. Да. Тогава беше скъпо да имаш нещо дискография. Между другото, напомняш на баща ми, да. нищо, че имате 15 години разлика, но ти си. Кое поколение казваш? Джен. Ми... Аз съм Хикс, класически. Джен Хикс. Да. 7-5 е класически Хикс. Да, да. Въпреки, че за България всъщност сме бумари, защото е най-големия набор в историята ни. 7-5 конкретно, моят набор е най-големия набор в българската история. Всички от 70-те до 80-те са огромни. Но този е най-големия. С малко по-голям от другия. Което е гарантирало в момента ситуацията, че имаме хора в сериозна трудоспособна възраст. И следващите набори ще имаме затруднения с а, някои работни места. Или... Най-просто най казано, ако ние не сме модернизирали економиката си на едно друго ниво, когато аз се пенсионирам, ще станат много лоши неща. С пенсионна система, с здравна система, с такива работи. Защото когато почва още 70-та година, когато почва да се пенсионират, а това е утре, буквално, вече пирамидата на работещи към... като сметнеш, че ние сме едно поколение, което е сравнително по-здраво от предишни, освен, че е голямо. Вече живеем в история, в ситуация с много по-модерно здравеопазване, достъп до здравеопазване, по-високи доходи. Тоест ние смятаме да живеем дълго. Ние смятаме, след пенсионна възраст, да имаме дълъг, така наречен коефициент на преживяемост. И а, ще трябва да ни храните дълго време, а сте твърде малко, за да ни храните. което значи, че економиката трябва да стъпва на различни принципи, въобще не е невъзможно. Но това е политическа работа, която трябва да се свърши, а с избори през 6 месеца няма да я свърши. Съгласен съм, отделно. този... Близо съситана в управлението. Да да. Този момент с ниската ръждаемост също не е. Частично български, то е проблем на целия континент. Защо Европа и по-скоро управниците на Европа не могат да отчитат огромната опасност пред европейската цивилизация и нейното тотално обезличаване, от застаряване, от прииждащи нали, хора, които работят тук? Мъжливо ето два фактора. Единият е, че много малко и е много. Кратки са примерите за успешни демографски политики. Това, което прави сега Орбан с щедрото финансиране на трето мисче и на четвърто дете, но фиксацията е върху третото дете, абсолютно също го е правил Дегол във Франция през 60-те години. Проработило е за кратко, при Орбан вече спира да работи. Изчерпа се струва страшно много обществени средства. Струва тежко задлъжняване, защото това е пилене на пари. Те гледаш го като инвестиция, но то не е инвестиция в същността си. Но ако беше дългосрочно успешно, да кажеш, ето имаме модел. Орбан прилага буквално модела на Дегол. Той доказано е работил твърде кратко, не си е струвал парите. Не можеш много дълго време да плащаш на хората да имат деца, защото това не е платена дейност, това не е професия. А в един момент, но, а, Рейган. През 80-те години е обратното. А, той е а, отменил а, професията самотна черна майка с дете в Америка. Защото тя е съществувала през 60-те и 70-те години. с извинение, че казвам черна, но първо така е било през 80-те, така се е казвала тая професия в медиите. Тя ако беше и лилава, второ, да кажеш лилава. Му, и второ, факт е, че а, това е било сред а, днес, а, така дефинирано като афроамериканско население, най-съществен най феномен. Бързо прекъсване на разговора с Радан Кънев, за да ви напомня, евентуално, ако така много ви харесва това, което ние създаваме тук в студио в студентски град, да цъкнете един абонамент на канала Чефо и една камбанка. Обязателно. По този начин ще ви излизам първи и ще може моята аудитория да расте съответно и моите не толкова политически, колкото обществени послания. Благодаря ви. Така че. А... Начините по които едно общество взима решенията си колко деца да прави и отглежда са много трудно разбираеми за учените, дори и за политиците. Опитите за лесни решения обикновено не сработват, но има нещо друго. Първата статия, която научно доказва, че след 25 години а, мнозинството на гражданите в Лондон няма да са бели хора и няма да знаят английски, е писана през 1829 година и е имала абсолютно ясно а, така доказвала е с всичките данни, които гледаме в момента, че през 1844 година повечето хора в Лондон няма да знаят английски и няма сабели. са бели Истината е, че дори в днешен Лондон са всичките му индийци, пакистанци и какви ли не още, далеч повечето хора са бели и всички, без изключение, знаят английски. Ема графиката показва друго. Аз съм гледал графиката не. на населението на Лондон. Променя се. И виждаш как Пром... бялото население все повече се свива. Разбира се. Да. Разбира се, че се променя, но една прогноза от 1829 200 години по-късно, още не се е сбъднала. Защото тези прогнози са неточни, защото тези неща са всъщност непредвидими. Имаше изключително много прогнози а, как а, в Америка черното население ще започне да доминира. А, аз съм жив свидетел на времето, когато това беше тревога на националистите в Америка. Ема не, те сега правят повече латиносите. Не, и се оказа, че това просто не се случи. А, че афроамериканското население остана същия процент. От населението неговата ръждаемост рязко се успокои, а, но непредвидения бум на латино население, това също, което никой не предупреждаваше, е това, което променя в момента и демографията, и политиката, и много неща в, в Съединените щати. Никой не очакваше, че дете се казва, цялата централна и южна част на континента ще тръгне към Съединените щати както се случи. Не съм очаквал mm. да е чак толкова многопластово и трудно това нещо. О, Но... много, много по-трудно е. Моите познания са, са повърхностни в крайна сметка. Но си е страшничко, mm. когато знаеш, че си част от една от най-застряващите и най-бързо изчезващите нации в света. Всъщност ние губим около 60 000 души на година, ако не ме mm. лъжи памета тук отново ще си позволя да не съм напълно съгласен. Голямата част от това, което губим, са хора, които живеят в рамките на Европейския съюз с напълно съхранена българска идентичност и връзка с родината си. Тоест, това са българи. Аз съм живял достатъчно години по времето, когато да отидеш в Германия или Италия, беше емиграция. През 90 ще излъжа 6 или 7 година. Един а, мой много-много близък приятел замина за Италия. Той се имаше с а, мебели някакви, нали, там меката на мебелната промишленост. Каза, спирам да им внасям тук мебелите, да им ги продавам. А, и той имаше съдружници, не че фирмата е затворила или продала. Но аз отивам да живея там. Значи ние го изпращахме а, една седмица. То не бяха напивания, прегръдки, сълзи, купони. Това да заминаеш за Италия 97 година беше раздяла. А пък в момента хората отият в петък, връщат се другата сряда, после заминават пак. Така че в Европа има предостатъчно българи, огромна част от които а, са готови да живеят в България при съответните условия, които са финансово-економически или а, качество живота, на живота от гледна точка на организация на свинщината, която България не е най-напред. Или, например, като отговаряш за изискванията за детска градина, да ти вземат детето в детска градина, да. а не да вземат на някой друг. Защото се оказа, че много хора живеят в Германия, защото разчитат по-добре на образователната и здравната система. Не защото са по-богати. Те просто не са по-богати по стандарт на живота. Те са точно толкова богати, колкото биха били в Ямбо. Но вярват много повече на здравеопазването в Дюселдорф, отколкото в Янбо и може би справа. Аз имам приятел, който живее в Обединеното кралство и той ми казва, че чака от порядъка на няколко месеца. Там се чака жестоко. Да, за, за преглед при лекари. Те обичат, Това е страшно. Те си обичат националната здравна система много. Тя е особена, тя дори не е осигурителна, тя е чисто бюджетна но се чака сфера по-истински. Ние, не, ние имаме много по-бърз достъп. Може би имаме достъп до по-малко на брой здравни услуги. Не може би. Имаме достъп до по-малко здравни услуги. А, страшно много неща се налага да плащаме, което пък увеличава неравенствата в обществото, защото един може да плаща, друг не може. Но от гледна точка на бързина на достъпа, достъп. сме над средното в Европа със сигурност. Англия е трагедия. Друга трагедия е Канада. Канада има. Ето, Там смята се, че има съвършенната здравна система от гледна точка на справедливост, но от толкова много съвършенство те накрая си. По 5 месеца, сигурно. за от щатите и си плащат целите спестявания, за все пак да се лекуват. Велико. Когато е опасно заболяването. Да.